Йо на всички! Искам сега да ви кажа, че днес ще правим такова наречено... Ведра Ще избра за вас. разглеждаме български реклами и аз ще ги оценявам от 1 до 10. И тази, която сега първо ще пусна, ще бъде Мария Мед. Тая реклама е била много популярна миналия месец и не трябва също хората да я харесват. Добре, нека да започнем. За вас. На кашлица, щом дойде ред, на помощ идва Мария Мед. С прополис, бяла ружа и с мед, избирам теб, Мария Мед. На кашлица, щом дойде ред, на помощ идва Мария Мед. С прополис, бяла ружа и с мед, избирам теб, Мария Мед. Мисля, че това ще го дам 9-10 поради причината, че буквално като там тая с жълта рокличка, като кашля тая и по едно време тая с тая с червената блузка просто чисто сидно, че изглеждат заедно. Добре, тази ни беше любима на нашия клас. И на мен ми беше много любима и е на 18 години, даже не знам колко години вече. Добър ден! Накъде така? Отиваме на частен урок. Но много е скъпо. Много е скъпо. Кажи, баба Тенкю. Кажи, баба Тенкю. Искам само да ви кажа, че тази бабка просто мъчи горкото детенце, което може би е на 7 годинки или там по-малко, го мъчи горкото сега на частни уроци по английски. 10 от 10. Добре, имаше, как да го кажа, има такива за хапчета и други неща, ама не мога да се сеча за другата и че ще бъде на тему реклама. От сега си казвам тему 2 от 10, много дарителна реклама. От сега си казвам, не съм го видяла и сега си го казвам. Значи, има по някъде, как да го нарекам, за някакви iPhone реклама. Опа, написах грешно реклама. Сечих се. Технополис реклама. Това ще е много интересно. Вземи смарт телевизор Philips Ambilight TV от новата брошура на Технополис с 4K QLED дисплей и Dolby Atmos звук. Сега на супер цени и на изплащане на 10 безлихвени вноски. Свали новия Технополис ап и пазарувай още по-лесно. Технополис прави живота по-хубав. Аз какво да кажа? Технополис, оттам съм си взела слушалките и тъй че 8 от 10.